Кръвни изследвания скоро правени ли са? На 12-ти. Последния. Сега на 12 май? Да. Всичко окей, хемоглобина носиш ли? Не. Добре. Важното е да е добре да са в нормите. Да, прегледани са, нали? Добре. В норми трябва да са. Ниска хладимището видна жлеза, така че Да, и там би трябвало да са наред нещата. Сега тук на 10-12 ще пускаме следващите и така. Да, един път месечно. Килограмите как са? Ако искам да видим. Да видим. След Великден как се отразяват празниците. Почнах от... Откъде? Почнах от 53. И сега си 63, чудесно. Няма проблем. За седмия. Добре. Това, което коментирахме е, че май си променяме плановете и всъщност искаме да имаме почивка лято. Защото аз отначало подходих много страхливо, нали, да нямаме почивка. Обаче сега, ако нямаме почивка, ще работя до последно. Не. Не, по-добре да имате почивка. Но няма никакъв проблем, ако бременността е наред, ако няма някакви противопоказания, защо не море, планина, спа, съвсем прекрасно. Единственото, което е на море ли ще ходите? Да. Значи, морето е до 11:30 сутринта на плаж и след 5. Защото 5-4 астрономическо време слънцето е много силно. Аз така или иначе и да съм на открито, ще съм под чадър през цялото време. И въпреки си, ясно. В следобедните часове много силно и пясъка се нагрява и излъчва. Затова между 11:30, айде максимум 12. И детето 5... го изисква, така че... Е, така е, да, по принцип е така. 50 плюс фактор на лице и шия, шапка на главата и никакво излагане на лицето на слънце. Пигментната обмяна по време на бременност е много променена и петната, които се появат от слънцето, може и да не изчезне. Да, да. Така е. Но айде поне да е с това. А плуването иначе е прекрасно. Ако те влече, значи слушай си тялото, то си знае. Ако ти се плуви, се чувстваш комфортно, добре плуви. Ако не ти се плува, не плуви. Ако ти е студена водата, не влизай. Барометъра е с теб. Има общи правила само за слънчевото нагряване и за това. Инак и много течности трябва да се пият. Магнезия трябва ли да се увелича? Еми, кът не знам какво пиеш, не мога да кажа. Няма как да го кажа това. Добре, Дема, сега така или иначе доста... така или иначе доста добре се чувстваш сега. Ми то е различно. От една до три таблетки на ден се дава магнезия. От различните препарати са различни. Те са различни концентрации, различни. В едното е 100... 100 на прием е достатъчно. На ден? На прием може до 3 таблетки на ден. Добре. Чакай сега, че тук гледахме едно много по-малко бебе, което трябваше да му увеличим кадрото. Ами, обърнали сте се, маля ви се, ето ви е главицата. Ето го, това е прешленчето тук, ето стои като ромче. Ето ребърце, ето още едно ребърце. Ето го стомашното мехурче. Прекрасно. А по менструация, Борянче, термина кога беше? На 17 август. Да. Абсолютно прекрасно си растете. Ето го гръбначния стълб. 29 го мери ултразвука на вършени, така че... Но те са... Когато разликата е 4-5 дни до 7, се смята за статистически незначимо. Не променяме тогава термин яленето. Ето го сърчицето. Силно тупкате.
Тук имаме дупе. Това е. Единствената причина е, че гърба е назад. Бедрена костица. Ето я. Тоест гръбчето е назад. И гръбчето е назад към това гръбначен стълб. Дребните части са напред. Килограм 355 грама плюс минус 47 днес. Е малко. Расте си като гъбка. Расте си прекрасно. Разказвам сега, че се смяхме дали не ми бяха изтекли около плодните води, защото някой път, като стоя дълго време седнала и от топлото, от изпотяването, като стана и усещам, нали така, на всички изгъвки, съответно и по панталона, мокре, и смяхме да не са... Истината е, че кожата на... кожата на... Външните полови органи е изключително богато снабдена с потни и мастни жлези, които увеличават, се увеличават и по количество и по обем. Добре. Така че в този смисъл секрецията им се увеличава. Освен това, много често ходите с ежедневни превръщици, които отдолу са с найлонч. И оттам вече топло и влажно, и то се запарва, а към термин вече във третия триместър на бременността външните полови органи и големите срамни устни леко се отварят навън. Това пък увеличава още повече чувството за мокрота, точно поради тази причина, че там вече е лигавица и тя си е доста мокричка, ръчичка. Искам профилчето да ви покажа, но когато е с гръбче назад и почти с лице насам, много трудно се вижда. Това е част от личицето. Ето ги затворените клепачета. Това е нослето. Носната, костната част на носа, меката част не се вижда. Това е овала на личицето. Блузка, брадичка, тук е устичката. Ех, че хубаво! Една снимчица. Гръбначния стълб пришлим, че го качихме много зум. Прекрасно! Абсолютно отлично! Околоплодната течност е в норма. Рибата си плува по пътя. Много поздрави, мамо! Каза. Ето ръчичката. Само, че нали те стоят със свити пръщчета и затова тук се наслагват фалангите. Не е така, е така. Палчето и четирите пръщчета. Айде. Поздрав най-сърдечен, твой приятел вечен, весел Патиланчо. Това беше Патиланка. Ето, още че. Завършек. Накрая. Ако обичате, не ме притеснявайте повече. Стига с операции до тук. Затова явно и силно вече си се опъва и... Става си голямо и силно бебето, така е. Да. А и все пак доста... Сега в интерес на истината най-интензивно расте бебето първите 12 седмици. От бременността. Защото от една клетка става човек 9 см дълъг за 3 месеца. Но пък сега започва много видимо да расте. Вече се промени центъра на тежестта, става ти по-неудобно, кръст почва да боли на тежава. Така че щадяща позиция, която сама си определяш. И почивка. Да. Колкото повече, толкова повече. Както казва Мечо. Няма никакъв смисъл от другото. Всичко трябва да е в разумни граници. Няколко месеца вече почивката ще бъде в минимални дози, така че си вземи авансово. Не, че има депо действие за мен. Разбира се. Освен това, София е мръсна. Бих казала, даже е токсична в летните месеци. Ако можете да избягате, избягайте. За две седмици. Тук те ще се паднат все пак
331, нали, пък не е чак след 35-та, нали, не е чак толкова безразсъдно. Е, то колко? Къде мислите да ходите? На обзор. Мисля, какво? Там малко е по-хладно. Малко не е толкова заселено и въобще. Това за кога става дума като време? От 15 юни до 30 юни. Ти по майчинство излизаш началото на юли, спокойно може да. Пътищата вече не са чак толкова лоши, не пътуваме с москвичи по павета, така че няма никакъв проблем това с пътуването. Спокойно. Добре. Мерси много. Маля. Следващия път? Ами следващия път от 15 до 30 те няма в този ред на мисли. И тогава вече при излизане по майчинство 34-та, 5-та седмица. Дай да помислим. Ти началото. 11 юли. Добре ли е? Да си поговорим, да си припомним, що ето и раждане, има ли то почва у нас. Дано до тогава да не съм си го припомнила. Рано сега е 35-та седмица, няма да раждаме по-рано. Да, разни е такива подробности, как си подготвяме гърдите за кърмене и така. Добре. Сега ще запишем на 11-ти, мерси много. 11 юли, да. Айде, приятна почивка, както казват хората. Попечете се, покъпете се в разумни граници.